Окей, хора, ето ни го първия аутфит. Това ще мога постоянно да го нося. Теж да е яко да има връзки, да се затяга малко горнището, ама готиничко е. Много е удобно, като по принцип. Ето го и клина, който добре се връзва с горнището, което имам, което е темпо. Ето така, готова да отида на фитнес. Не съм ходила от известно време, трябваше да завърша леко университет. Стегнате клина, моят е в S размер, горнището мисля, че също ми е в S размер, но е якичко. Ето го и худито. Тук си имаме лого. Това му е дължината. Отвътре си е ватиранко и така с клинче за тренировки и не само. Мисля, че много ще си го нося. Ето го е последното долнище, отново с разкроени крачоли. Това даже го усещам някак си по-свободно от синьото, което мерих. Ето така исках да го нося. Два коренно различни цвята. Ще го нося ли така? Не знам всъщност. Не знам с какво ще го нося. Това долнище надявам се да заредят опция за худи. Това беше моя хол от MyProtein. Може да ми напишете кое на вас най-много ви хареса от всичко. Чао!